Здравейте, приятели! Срещаме се за третата част на природата на парите, която всъщност е по по едно голямо руско име, реализирано в Майами. Така че Павел Дмитриев е човек. Нали, тези три видеа са всъщност по негов материал. Доколкото съм мотивирана да ги споделя с вас, е защото съм ги тествала назад във времето, без да подозирам за Павел Дмитриев и за този негов материал. И категорично съм констатирала, че да, това е така и това така работи. А не както нас са ни учили, нали, на училище, в семейството, в социума и поколения наред. Аз съм Мария Дойнова и съм нутриционист 13 годишна практика, мрежар, лидер, лайф коучи, всички тези модерни думи, все с 13 години практика. Работя с много хора, на много хора помагам да си върнат живота и здравето по естествен, което значи стабилен начин. Задължителна част от това стабилно здраве е и здравата психика, защото тя осигурява здрави емоции. А здравите емоции ви осигуряват здрави хормони. А здравите хормони ви осигуряват здраве на цялото тяло. Така, третата част на нашата природа на парите е осъзнаването на факта, че ние хората, зрелите хора, сме деца в зрели тела. Ние си ходим в едни 30, 40, 50, 60 и т.н. годишни тела, същите 2 до 7 годишни деца и взимаме решения за зрелия си живот с вярванията, убежденията и знанията, емоционалните знания говорим, на тези от 2 до 7 годишни деца. Не е забавна картинката накрая. И понеже тези знания от 2 до 7 годишни деца са много подменени, защото Вселената всъщност не работи така, а са набити едни правила и вярвания в главите, които буквално ни вкарват в противодействие с физичните закони, буквално на Вселената. Затова ние какво правим? Ние сме разумни същества и съответно какво правим? Променяме се, научаваме нови правила, махаме старите, които са неработещи и всъщност имаме вече нови правила. Доколко ще ги учите, се зависи от вас, защото и живота, и здравето, и тялото, и парите са си лично ваши. Благодаря ви за лайка на това видео, благодаря ви, че се абонирате за канала, благодаря ви, че споделяте с приятели. Тук има изключително много безценна, интересна информация, която съм събирала от много източници и в която аз съм намерила много полза за себе си. Така че съм сигурна, че ще ви помогне. А ако искате система от знания, заповядайте в курсовете ми за жени, за любов към себе си, аз любимата моя, и за мъже и за жени Афа Богатство, плюс нутрициологията, за отслабване, за детокс и разбира се лични консултации, психоемоционални и за здраве и хранене. И така, парите всъщност какво са? Те са енергия, вече всички знаем, всички правим мантри, практики, всякакви неща, за да привлечем енергията на изобилието. Малко пропускаме действията в цялата работа, защото няма как да реализирате мисията си, а всеки от нас е тук с мисия. Не случайно е дадена тази енергия, наречена в живот. Но и до това ще стигнем явно. Така че, окей, вече поусвоихме това ново знание, че парите са енергия. Те са и мост към човешките мечти и цели. Учени сме, че трябва да даваме непрекъснато на ближния, да е добре ближния, па едната риза, па втората риза, т.н. Истината обаче е, че ако раздавате тухлите от вашия мост, защото така са ни учили, това е единствения, защото така вярваме, че е единствения начин да сте добър човек и Бог и хората да ви обичат, никога няма да постигнете мечтите си и просто, както и всички останали, ще чакате да умрете. Знаете, че така и назад във времето доста говорих по темата с чакането да умрем, а не живеем в това време, в което ни е дадено тук и всъщност започваме да живеем когато осъзнаем времевия отрязък, раждане, смърт, и тогава наистина започваме да живеем. Защото ние сме тук да живеем, а не да въртим едно и също всеки ден. Това не е живот.
Това е чакане да умреш. Така, защото всъщност истината е, че човек без мечти е мъртъв. Просто има едно тяло, което се движи на автопилот и чака да умре. Сега, хората днес на 99% са роби, защото това ни дреме в ДНК-то, така биваме обучавани и до ден днешен в социума, така се раждат большинството хора и така умират. Те не могат да имат цели и на тях не им трябва мост. Само така си мислят. Така че не им давайте така своите тухли за вашия си мост. Тоест, има си правила за даване. Не казвам изобщо да не давате. Такова нещо, нали? Не. Но си има правила за даване. Първите 10% са за вас лично, вторите 10% са за спестявания, не за икономии. За спестяване има много голяма разлика. И третите 10%, да, те са за благотворителност. Така, благотворителност правите там, където това ви зарежда, това ви дава усещане, че наистина сте полезни, че наистина това е вашата кауза, че по този начин правите света по-добър. То се усеща, няма да го сбъркате това. Съвсем друго е да ходите, нали, от съжаление да давате в просешките панички. Аз, примерно, много обичам да давам на улични музиканти, защото наистина е огромно удоволствието да вървиш през красив град. Аз винаги съм сам в красиви градове в България и там да има жива музика в този красив град. Естествено, че защо да им дам на човека. Много, много ми доставя удоволствие. Докато сте в това старо вярване, че трябва да давате повече отколкото имате, защото така сте добър човек, всъщност това е абсолютна самозаблуда. Никой не го иска от вас, Вселената пък най-малко. Ви просто разпилявате енергия. Просто, когато осъзнаете, че вие сте центъра на своята Вселена, най-важният човек за себе си, осъзнавате още едно нещо много простичко. Имате право да притежавате всичко, каквото искате. Всичко, каквото искате. Защо? Защото вие сте център на своята Вселена. И вие сте най-важният човек за себе си. И това е единственият всъщност начин да служите и на хората, и на Бог. Като оставате верни на себе си. Защо? Защото когато сте верни на себе си, вие си знаете мисията, изпълнявайки мисията, вие се зареждате. Не като да ходите на от роб. Нали, нещо, което не желаете да правите, не ви доставя удоволствие, изтощава ви. Общо взето не е вашето нещо. Мисията всъщност и 12 часа да работите, това ви зарежда. И така, скъпи приятели, парите са средство да получите свобода и да живеете собствения си живот по своя си начин, който точно вас ви прави щастливи. Тия седето си говори 8-9 милиарда, не знам колко сме хората в момента, но имаме 8-9 милиарда начина на щастие. Така че направете си вашето щастие. За това щастие със сигурност ви трябват пари, защото парите са начина да материализирате енергията от визуализациите, от позитивното мислене, от вашето въображение. Също за да я материализирате, парите са този мост. Така, и трябва да знаете и още нещо. Докато човек е в робско мислене, той всъщност го прави не само защото е един добър човек изманипулиран и излъган, той го прави защото му е лесно. Защо му е лесно? Защото в робското мислене има ясни граници и ясни правила. Само че правила, които някой друг човек е измислил и ви е вкарал в тези граници, на него това му е добре. А ако на вас не ви е добре, намерете вашите граници. Да, значително по-лесно да си стоите в рамката на готовите граници. И знаете ли, точно за това хората в крайна сметка се и разболяват, защото тогава, то вече толкова ги боли, че не може физически да стоят в тези граници, да не чакайте да ви заболи, чак пък толкова. Усетете болката преди това. Усетете още докато е натиск духовен, гнет. Когато имате такова нещо, значи, че не сте се на мястото и нещо много сте сбъркали в вашите правила на вашия живот.
Защото докато приемате много удобните чужди правила, това не е вашия живот. Да, вие сте един удобен човек, но всъщност не сте щастлив човек. А нещастливите хора са и нездрави хора. Така, колкото е да ви е удобно, защото си мислите, че ви е сигурно, всъщност нарушете си сигурността и си поемете отговорността за собствения живот, защото в един момент това ще ви доведе до физическо неудоволствие, разбирайте, болка, защото ви отказвате да се промените, а вие сте тук да се промените. Разбирате ли, живота не ви го е дал социума, не са ви го дали майка и баща ви, живота е от Бог. Сори, само той може да дава живот. Ние издаваме материал, толкова и спрямо удоволствието. Така се правят деца, нали? Но самия живот е от Бог. Така че да, ние вярваме в пълни абсурди. Факт е, че точно по същата причина хората са свикнали какво да правят. Ами да прехвърлят още една своя отговорност, която е абсолютно незаменима. Никой друг не може да ви я поеме. Примерно, защо ходите на лекар? Ами защото вярвате, че той ще оправи вашето тяло. Ама хора, лекарите също са хора. Те живеят в собственото си тяло. Те тяло не са направили. Как да оправят вашето тяло? Така че най-добрият лекар е всъщност всеки сам за себе си. И това е факт. Пълен абсурд е да вярвате, че ще отидете на лекар, ще ви даде едно хапче, вие ще се оправите и ще продължите по стария саморазрушителен за тялото ви начин, който ви е довел до състоянието, заради което ходите на лекар. Вие ходите на лекар, защото правите с тялото всеки ден нещо, което е срещу тялото, т.е. срещу вас самите. Виждате ли го? И отивате на лекар, той да ви оправи. Абсурдна ли е логиката? То всъщност няма логика. Да, слава Богу, че са лекарите, да, слава Богу, че те ни спасяват 95% от хората, все пак за останалите 5% работим активно, ни спасяват от собственото ни абдикиране от отговорност за нашите си тела, но докато вие не си поемете отговорността за вашите тела, стабилно здраве няма да имате и лекаря не ви е крив. Лекаря не ви е крив. Вие отивате там, за да ви поеме някой отговорността за вас самите, което е робско мислене. Така, абсурдно е да вярваме в такива неща, обаче вярваме ги. На всичкото отгоре тези вярвания са общоприети, натрапени от ранна детска възраст и дори не се и замисляме, че го правим. Затова, какво казвах? Как започнахме това видео? Хората сме деца в зрели тела. Ние отказваме да пораснем, защото когато човек порасне, какво се случва? Той поема отговорност за себе си. В материалния свят как изглежда това? Ами изглежда така. Става детето на 18 години и започва да живее извън вашата къща. Не му плащате вие сметките. То намира начин да поеме отговорност за себе си. Същото нещо обаче е и отвътре. Отговорността за себе си е и на ментално, и на духовно, и на енергийно ниво, защото ми се струва, че разбираемо, защото това духовно много го разтеглихме нещо. Значи представете си да си държите кабелчетата почистени и да ги слагате там, където бушончето ви върши работа, а не да ги държите на бушончето от 2-годишната си възраст, а вие да сте вече примерно на 50. Няма как да ви свърши работа този кабел тук. Трябва да го разкачите от тук, да го вържите на адекватното бушонче. Ето му се вика духовно развитие. Така, да си свободен и истински богат означава да поемеш отговорността. Личната си отговорност, дори за дупките по улиците. Дори за човека, който те е сякал пътя с колата си или те е бутнал докато се разминавате по тротуара. Защото очевидно вие самият сте участник в тази ситуация и тя е част от вашия собствен живот. Кой искам да кажа? Сега, веднага, ако сте в старото робско мислене, веднага какво визвам в главата? Как аз ще съм отговорен за улиците? Аз плащам данъци, общината е длъжна. Ами не сте длъжен да живеете на това място, на тази улица, в този град, в тази държава, в тази община. Това е ваш избор. Разберете ли? Какво значи отговорност? Отговорност и вина са две много различни понятия. Това не е първото видео, в което говоря, защото
Тук е ключа човек да бъде свободен. Отговорност значи, виждам къде бъркам и го променям. Защото докато търсите кой ви е виновен за дупките по улиците, вие абдикирате от отговорността за собствения си живот. И почвате да оправите света, пък вашия живот е в дупките. Така че това означава отговорност. Това е отговорността и за здравето. Има проблем някъде вътре в тялото. Ами добре дошли, кой живее в това тяло? Лекаря ви ли? Ами не, лично вие живеете в това тяло. Абсолютно същата е логиката. Това са вселенски принципи, вселенски физични закони, ако искате да ги наречем. Те не подлежат на промяна. Това е като гравитацията. Скачаш 15-ти етаж, мислиш, че полетиш. Да, ама не полеташ. Така че това е абсолютно същото. Тъй, че, скъпи ми приятели, всеки от вас, който има претенция да е духовно развит, личностно израснал, свободен човек, тези неща, простичките неща, мъничките неща, всеки ден в детайлите, те всъщност ще ви покажат къде още имате да работите. Добре дошли на пътя, той е безкрайен. Да, много е хубаво. Те първо обмислям включването в един много сериозен курс. Ще ви кажа, когато го направя. Уникално нещо е. Когато всъщност осъзнаете собствената си отговорност, това е изключително освобождаващо, защото ви дава мощта, която по природа имате, да управлявате собствения си живот, и здравето, и парите, и връзките си, с близки, с роднини, с мъже, с шефове, с когото щете да бъде. Вие ставате управляващи на собствения си живот. Добре дошли в управлението на реалността. Бъдете свободни, скъпи приятели. Живейте, наслаждавайте се на живота. Всеки ден ни е подарен нов ден за нов живот, в ново тяло. Проиграйте го по нов начин. Старата игра вече я знаете. Знаете как приключва. На този автобус сте се возили. Айде, качете се на следващия. Вижте къде ще ви закара. С което не казвам да бъдете безразсъдни, да наранявате или себе си, или хората. Нищо такова. Всичко говориме от любовта към себе си. Любовта към себе си, която е връзката ви с Бог, който е дал живота. Много, много пожелания за щастие. Очаквайте следващите видеа за грешките, които правим с отношението към парите и с медитацията за пари. До тогава разгледайте канала, има изключително много полезни неща и назад във времето качени, включително медитации за пари, включително афирмации за привличане на изобилие и съответно пари, защото всяко изобилие е с пари. Обичам ви и желая много, много щастие по вашия си начин. До скоро!